Доволен съм от последните два мача, тъй като победихме. Знаете, имаме още какво да подобряваме в играта си, да играем по-добре и да печелим по-убедително. Това, че ще играете приятелски матч по време на паузата с националните отбори, доколко ще ви помогне да не губите ритъм? Ами не мога да кажа. Той още не е минал след матч така. Най-важното е да в такива матчове, знаете, да няма контузии. Ще тренираме здраво тази седмица и ще видим така сол-плодив какво сме направили. Виждаш ли положително развитие в отбора, откакто Ферарио Спасов дойде начело? Ами да, вижда се. Играеме, нали, не играеме всеки матч много добре, но така спечелихме някои важни победи. А защо не се получава играта? Не мога да кажа само. Аз съм футболист, отвътре не гледам така отвънка на нещата. Треньорите сигурно си имат обяснение. Знаете, след като не сме в първата щитица, явно не ни е достигнало нещо да играем по-добре и да печелим повече мача. Въпреки че останахте във втората осмица, шансовете за участие в Лига Европа остават. Това ли е голямата амбиция? Да, точно остават шансове, затова нали не се отказваме, тренираме с настроение, искаме да подобряваме нещата и да, така ако може да сме на седмото място, за да играем този бараж. Кой е най-големият ви съперник за това седмо място? Не мога да кажа точно. Не мога. Знаете, регламента е по-различен тази година. Както се казва, и Монтана може да се боря за това място. Така като бивш юношески национал, който игра на Европейското първенство 2014 година, следиш ли сегашната селекция на Ангел Стойков и как определяш шансовете да попаднем отново в топ-8 на Европа? Познавам някои момчета от този набор, така доста добри момчета са, но знаете, трябва си късмет, тъй като само първия се класира за европейското, трябва късмет и нали, добра игра. Като сме на темата за националния отбор, очакваш ли скоро повиквателна, тъй като селекционера на мъжкия тим каза, че ще залага на много млади момчета, това може ли да засегнете? Вижда се, че Гусин Хубчев така, нали, праща повиквателни на доста млади момчета, но на този етап мисля, че така, това ми беше първи матч като титуляр с Монтана. Доста неща имам да подобрявам в играта си. Да, нали, важното за мен е да се наложа като основен играч в Берое. Каква е прогнозата ти за матч с Холандия в събота? Не обичам да дам прогнози, но се надявам така вкъщи да направим, нали, трябва да направим силия матч, но все пак трябва да. Това е Холандия, трябва да победим. Може ли да последваш брат ти в чужбина? Знаете, всеки иска да играе в чужбина. Доста време има. Сега не съм мислил точно за това. Знаете, не играе много редовно. Надявам се, така, ако направя един по-хубав полусезон, да, защо не? Имаш ли оферти ти да заминеш в чужбина, след като си тръгнал от Левски? Защо предпочета да останеш в България? Ами не съм предпочел, то така стана, че с някои отбори не се получиха и ми остана само опция България. И затова реших да отида в Берое. Ако не се лъжа, за първи път игра срещу Левски, имаше ли нещо по-особено в този матч и как още подходи към тази среща, въпреки че игра малко? Ами първия полусезон, така втория матч мисля, че ми беше срещу тях. На Герена приятно е, с тези футболисти, които играят там, съм тренирал много време. Приятно е, особено на Герена, когато играеш. Чувстваш ли се недооценен от Левски и заради това, че си тръгнал? Не ти беше предложен договор по-скоро и ти не пожела заедно с брат ти да продължите своите договори? Ами, по-скоро не. Такива чувства липсват, тъй като, знаете, във всеки отбор, особено в България, се сменят постоянно треньори и спортни директори. Не мога се, нали, така да кажеш, но ще видим какво ще стане. Би ли се завърнал отново? Казах и преди, всеки футболист иска да играе в Левски ЦСКА, това му е мечтата. Ако се представим добре и там най-важното е треньора и неговите помощници да те харесват и да те искат. А ти би ли играл в ЦСКА като юноша на Левски, като го казваш по този начин? По-скоро не.